5 невероятни места, за които може би не знаете. Плитвички езера, Хърватия. Това е система от 16 кристални езера, свързани чрез над 90 водопада, заобиколени от гъсти гори. През различните сезони цветовете варират от изумрудено-зелено до небесно-синьо. Занскар, Индия. Скрита в Хималаите, тази долина е достъпна само през няколко месеца в годината заради суровия климат. Там ще видите будистки манастири, накацали върху отвесни скали и древни села, които пазят традиции от векове. Джание Дансия, Китай. Тези планини на дъгата са известни с невероятните си скални формации в червено, жълто, оранжево и зелено. Цветовете са резултат от минерали, натрупвани в продължение на милиони години. Фариорски острови, Северна Атлантика. Разположени между Исландия и Норвегия, островите предлагат драматични скали, които се издигат направо от океана. Зелените ливади и малките селца създават усещане, че времето е спряло. Често тук може да видите и мистична мъгла, която прави пейзажа още по-вълшебен. Вал ди Орча, Италия. Сърцето на Тоскана. Нежни хълмове, осеяни с кипариси, лузя и старинни каменни къщи. Всяка гледка напомня на класическа картина, а залезите тук са едни от най-романтичните в света.